Оляха с тяхната царевица. Митко, ти кога ще ми върнеш царевицата? Какво искаш, Георгия, нали бай Коли ти дай парите за нея, бе? Слушай, чакам те година и половина, писна ми вече. До 3 дена не ми ли донесеш царевицата с каруцата, ще иба майката, Ти напсува ли, ма? Стига, Митка. Мам да храня жена и деца, Гледай си работа, Георгия, кома интересува? Ще иба майката, педерас. Връщай се веднага. Гошо, ти успей царевицата ми, той имаше и домати да ти даде, и краставици, и зарзалат. Ма ние нали при бай точно щяхме ходим, Георги? Не знам, стой педерас, до кога се занимава с царевица? Половин година ви чакам. Георги, само не дей посяга на момчето, виж го колко човечеце. Никой да го правя да го иба, в майната циганска да го иба. Сега ще му иба, путката майна ще му иба. Няма го бия, ама ще го накарам да ми върне царевицата, мамичката му. Митко! Димитрие! Чакай, Мите! Слушай, Мите, извинай се, те дипта напсувах, ама виж, аз ти дах царевица, а пък ти не ми даде пари. Аз жена и деца имам да изхранвам. Или парите ще ми върнеш, или царевицата. 40 лапета имам. Аз не мога да се съобразявам с сумати хора, моите момчета. Какво направи мене? Аз, нали така си семейство изхранвам? Чакай, ма за ко бягаш, Майка ти да иба! Бай Коло! Излез, бай Коло! Гошо иска да ма би, излез! Гошо, да оставиш веднага момчето, защото и всяката изляза, като взема и бай ми така, ще ти иба путката майна, въшло! Няма да го бараш! Ко стана, ще ти иба звънеца, ще ти иба! Майка ти ще иба! Той ли бай Колю, Да, ама нещо май припаткал. Бах го в дъртака. Тъмън сварих ракийката, ма пишмен останах. Ела, че почерпя. Най-хубавата карнобатска ракия, която сте пили някога. Ма ник за един път ракия. Майка ти бъжлек. Кой иска ти имам и винци? Не го че, ако искаш тогава с моята черпя едно мези. Знаеш кой е хубаво? Ако искаш, куце, искаш? Виж се, Колю, тук става просто за моята царевица. Момчето кое, че ти ще я платиш на нея. Нищо не аз плащам, бе. Путка майна, цигански номера ли ще ме правиш? Та не кажа, че ме платиш, бе. Ще платя като пръдни гущера. Майка ти ще бой, селяни, не искам да те бия, Ако извикам батко си, знаеш кой ще стане? Ари, извикай го, кой ще ми направи, бе? Ще вафани с майка ти и ще вайбей двамата. За майка ми само няма говориш, майка ти ще иба педарача мръсно. Пенсионер, къв ти проблема на тебе? Не ме бай, Георгия, пак си пиял да мама му стара. Няма проблем с тебе, човек. Само искам да не закачаш момчето, моля. Пак тебе като откраднаха, че са навсегден, ти рива? Откраднаха го, ама тебе, какво те интересува за моя чесън, бе, табак? Не ме интересува. Аз мога и сам да се оправя, ама не ме карай сега да викам бай Тошо. Тошо! Мокни ще стане проблем, бе. Вчера от зимницата правихме брашно. Вижте кой ще стане сега, като го фърля в огъня. Глей се! Джуф! Ти нещо мой да опечем цяло агни, бе. Гошо, айде да отидем до стамат да вземем агни, бе. Идей ти я агни, аз имам кокошки, бе. Колю, виждам хуй в огъня. Къв кой ти каруца? Сетих се за царевицата. Спокойно, не так, виж го кия човек, бе, да му върнеш царевицата. Хубаво. Вътре 2 врабчета май са и бъд, бе. Тогава ако искаш ще набия една чекия, бе. Да, ама трябва да ви призная нещо. Оне ден ме скопиха и сега нямам пашаци. Ти ако нямаш пашаци, как ще направиш чекията? Никак.
се разплача. Спокойно, моето момче. Онен ден скупихме коча и май запазах младете. Ще отида да ги взема. И сега на всичкото отгоре този дъртя ще ми сложи маде на коч. И как ще стане сега с работа? Гошо, иди при него малко, е. Виж сега, Мите, ще разправям за... Ей, Митко! Та нося ли мадете на кочата, мън ги слушах в трубичка да ти е по-удобно?